Рок-групата на Средното общообразователно училище Ксахантин I съществува от 2011 година. Създадена е като поп-джаз формация от доктор Борислав Ясенов. Ръководител на групата и техен голям фен още от създаването им е Наташа Джуркова. Кои са те? Соло китара и вокал Стоян Русев, бас китара Диан Тодоров, барабани Симеон Комитов, вокал Ивелина Делчева. През 2012 година формацията участва в концерта на световно известния китарист Стенли Джордан, който е 4 пъти номиниран за наградата Грами. Джордан гостува в Казанлък по време на празника на розата на 9 юни 2012 година, а рок-група Антим беше включена в програмата на неговият концерт на площад Севтополис. И тримата изучават профил изкуства – музика, пиано, цигулка и тамбура. Всичките тези членове, които в момента свирят в рок-групата, на практика бяха в 7-ми клас. Всеки един от тях е голям талант и събрани заедно действително се получава една експлозия от талантлива музика. И затова заслужават да бъдат подкрепени, да бъдат обявени за таланти за Казанлък, защото са си наистина такива.